А, така. Димитър Вълчков. Кажи сега за какво сме тука, какво правим тука? А? Чай, че като почна клип, не трябва да ги спирам. Трябва да изкара по 3 минути преди. Какво ще му решиш? Само включава за те, като говоря му. И щеш? Без сговор. Трябва да направя един кавал с руското знаме. А, така. Трябва някоя група да си говорят да пеят руски песни, май няма. Е, има от старите. Е, тук има повече хора, колкото строя. Той е руснак, той е. Сега, от време на